Здравейте, слава на Господа, скъпи приятели! Днес, след като доста време отсъствахме, ние отново от екипа на Християнска среща решихме да ви насърчиме с нашите свидетелства, решихме да ви насърчиме с промяната на хората и с промяната на живота им. И ние вярваме, че от днес нататък ви отново ще ни подкрепите и ще бъдете с нас. Затова ние решихме да стартираме отново подкаста ни с първия епизод. И днес реших да поканя много важен човек за мен. И това е епископ Стефан Киров. Благословен между всички. Той е пример за хората и пример за младите. Здравей, епископе! Здравей, Бог да ти благослови. Искам да те попитам, може ли да разкажеш за хората малко повече за теб, по-подробно? Как се казваш, откъде си и как тръгна твоето име пътуващата Библия? Отдавам цялата слава на Господ днескашния ден. Господ, който благослови денът и часа и ни събра в Неговото име да бъдем свидетели. Повярвах в Господа Исуса Христа в 1966 година. Продължавам да проповядвам, да получавам, да минавам през изпитания, през гонение, но Господ е с мен. Амин. Благодаря му за голямата милост, за голямата привилегия, която всеки ден показва към мен. Слава на Господа. Господ е, който е сърцеверец днескашния ден, който ни призва по име, Него и сме. Господ е всемогъщия Бог Йова Шама. Може ли да ни разкажеш как тръгна твоята вяра? Как започна да служиш на Господа? Откъде тръгна вярата ти? Да. Повярвах в 1966 година. Бях човек, който мафиот, бях комсомолски секретар, бях в мафията, не познавах Господа. Вау. След като приех Господ се Христа, Господ ми поднови. Дадах обещание, направях завет с Господа се Христа и станах свидетел за Господа. И като тръгнах и хората като видяха и ме знаеха какъв бях в живота си, никой не ми вярваше. Никой не приемаше, никой не иска да разговаря с мене. Като видяха моето свидетелство, като видяха моята вяра и те хората се довериха, че аз станах служител на Господа. Амин. Някой помогна ли ти да познаеш Христос или просто от само себе си тръгна твоята вяра? Да, ние имаме в град Ямбол брат пророк, който беше брат Шабан, който посещаваше хората и ги получаваше, преповядваше, защото беше Божий служител. Бог говореше чрез него, Бог чрез него извършваше знамени чудеса, изцеляваше всякакви болести, всякакви немощи. Той беше един пример за хората за град Ямбол. Евангелието тръгна от град Ямбол, чрез сестра Дуда, брат Ватито, брат Шабан, брат Нико, брат Мехмед, брат Генчо. Ние бяхме свидетели за моите брата. Ние заедно служихме. Заедно се трудехме, защото минаме през трудни изпитания. В нашето време ние когато се събираме, ние нямахме светлини. Ние слагахме една капачка и наливахме олио и правихме един фитил. И се събирахме така и се криехме, защото нямахме нето увиделя, нямахме легла, нямахме дивани, нямахме големи постройки, но бяхме на хасъри. Събираме се на земята на колене и там усъмвахме с жените си, с децата си. Благодарим на Господа, че дойде времето, което ни изсили. Бог даде чуден начин направи за своя народ. Добре, ще тръгнем по-нататък към трудното време, през което сте минали. Но сега искам да попитам за други неща. Тъй като доста си израсна във вярата и вече си епископ, как тръгна твоето служение като епископ и как усети, че това е за тебе? Как усети, че ти ще бъдеш епископ? Да, аз тръгнах от откровение в град Сливен, в едно село Гергевес. Там страдаше едно семейство, детето му беше заболяло от рак на 3 години. И по откровение аз като се качих на автобуса
и Святия Божий дух ми говореше: тръгвай за град Сливен. И аз тръгвам за Сливен, един глас ми каза: слизай. И аз слизах на един разклон. Тръгнах 2 км пеша. И аз като тръгна, не знам къде тръгвам, но Святия дух ми говореше: тръгвай, тръгвай, тръгвай. Аз по този глас се движах. Когато дойдех до накрая на селото и питах къде е болното дете, и тази жена, когато излезе с бащата, като каза: търся болното дете, и жената припаднала. Кой си ти? Откъде си, ние не те познаваме. Викам, ще разберете. Викам, нека да влезем в семейството ти, нека да се помолим за вашето семейство. Като се помолихме, и майката и бащата са повярвали на Евангелието, на думите на Господа. Почнах да свидетелствам за моето състояние, че аз бях човек, който е безбожен, който бях комсомолски секретар, който бях човек от присъствието на Бога, но Бог ме изсрещна в 1966 година и ми поднови характера. Днес съм свидетел на Господа. Слава на Господа. Амин. Имаш ли любим стих от Библията? Да. Или любима история? Да. Може да ни кажеш. Псалом 37, 5 стих. Предай на Господа пътя си и уповавай и на Него и очаквай извършенето Му. Слава на Господа. Амин. Срещнал ли си трудности по пътят на вярата? Да, Обясни ни малко. гонеха ни, забранявахме тогава да се събираме, тогава нямахме молитвени домове, тогава се събираме в колиби, в къщи, които нямаше светлина. Там правихме едни фитили от някой риза, бабите изкъсаха и наливаха на капачката олио и правиха като светилник, да свети, да се видим. Много трудности минахме, много изпитания минахме, но благодарим на Господа, че Бог не ни е оставил. Първо Петро, 3 глава, 12 стих. Днес Господ апелира: Господните очи са върху праведните и Неговото уше към тяхната молитва. Господ е всевишният, всемогъщият Бог. Бог обеща, че няма да ни забрави, няма да ни остане, само да имаме вяра, надежда и любов. Амин. Това е истината. Има ли си такива моменти, в които ти е било доста трудно и си казвал отвътре: не мога повече, искам да се откажа? Срещнал ли си такива моменти? Да, имал съм тези трудности. Обясни ли за тях? Имал съм много трудности, защото бях много гонен от хората, мина през изпитания, през гонение, мразеха ми, защо призвавам това име, защо съм християнин. И аз казвам: знам на кой съм повярвал, викам. Бях приятел с вас, от днес имам силен приятел, верен за мен, който ме благослови, който плати цена за мен. Следвам моя Господ. Слава на Господа. Следващия въпрос, който искам да те попитам е: какво ти е помогнало, нали, да преминаваш, да се направиш на сляп, да се правиш на глуп, за да продължиш напред? Какво ти е помогнало да преминаваш трудните периоди, които си имал? Защото аз, човека, който повярвах, аз бях страшен комарджия, пушах по 3 кутии цигари, пиех голямо количество. Просто за хората бях много така отвратителен. Никой не ми вярваше, че аз ще бъда един служител на Господа. Кои съм минат през тези изпитания, през тези гонения. Благодаря на Господа Исуса Христа, че Господ е, който е направил всичко възможно за мен. Благодаря Му за голямата милост, всеки дневно, дето показва към мене. Повярвах, защото избрах си жена, когато бях комсомолски секретар, и се запознах с нея, мина през изпитанията, и моята госпожа, като виждаше моето пиянство, моите лоши навици, тя нямаше ми доверие. Като повярвах, Господ ми поднови. Амин. Слава на Господа. Как според теб вярата помага на човека в днешния свят? Когато се смиряваме, когато го приемаме като личен спасител, когато сме покорни на Него, тогава идва благословение върху нашия живот. Как да останем силни във вярата, когато около нас има много проблеми? Кажи ни как да бъдем силни, ние младежите.
когато срещаме проблеми. Заради Бога ни трябва да се носим кръста. Така е. Бог така беше гонен, Бог беше намразен заради Богото царство. Бог ни изработи спасението, даде ни един изходен шанс. Днескаш ден ние сме свидетели за Господа Исуса Христа. А може да ни кажеш какво те мотивирало да служиш на Господа така дързновенно до ден днешен? Да, до днескашния ден Бог ми даде дарбата, аз се радвам. Бог продължава да изцелява всякаква болест, всякаква немощ и продължавам в села и градове. Няма село, град, къде да не съм посетил. Имаш ли някакви истории, които да ни насърчиш? В смисъл, такива истории, такива чудеса. Знам, че имаш дарбата да изгонваш нечисти духове. Имал съм и разговори друг път с теб. Може да ми обясниш такива ситуации, където си срещнал? Да. В град Ямбол, когато един ден аз постях и тюх за град Стара Загора на служение, в госта на улица, там се събраха много народ. Един господин на 60 години падна, издъхна, умря. И орта като се развика, като плачеха всички на улицата, умрял брат Байрам, умря и Святия Божия Дух ме изпрати точно там. И казах със средни думи: Господи, какво мога да направя? И чух гласа и каза: вярваш ли, че мога да го възкръся? Да, Господи, за Тебе всичко е възможно. И Бог ми каза: приближи се до Него. Когато се приближих до Него и казах: в името на Господа, стани. И човека даде глас. Стана и се изправи. Слава да бъде на Господа! Амен! Господ е добър. А това, че ако ви кажем на колко години, няма да не повярвате. Нашия брат е на 78 години и Бог продължава да го държи и да го употребява. Той е много обичан от нас, младите, и от цялото общество. Затова имаш такива други истории, с които да насърчиш хората, чудеса и знамения през вашето време? Да. Разкажи ни подробно. Продължавам. Времето твое не се притеснява. Продължавам, приятелю. Ние сме братя в Господа. Благодарим на Господ за голямата любов, за голямата милост, която показа към нас. Ние сме свидетели, не се стърмам от благовестието на Господа Христа. Прие съм го като личен спасител, не да вярвам, а да повярвам. Не в количество, но в качеството. Господ е всемогъщия Теова Шама, който бърши сълзата. Той прави проверка днескашния ден и ни познава по име. Негови сме, няма черни, няма жълти, няма кафяви, няма бели. Той плати цена, негови сме. Благодаря му за голямата милост, за голямата привилегия днескашния ден, който даде още една възможност днескашния ден да бъдем свидетели на Господа. Слава на Господа, приятели, толкова дългогодишен вярата и именно това трябва да ни бъде в пример. Толкова дръзновен, нахъсан за Господа. Насърчавам ви днес вие да бъдете по същия начин, нахъсани за Господа, нищо да не ви спре. Въпреки че Той е срещнал толкова трудни моменти, толкова трудни изпитания, преминали с доста други вярващи, Той не се отказва от вярата, продължава до ден днешен да говори за Господа. И Той казва, че не се срамува и не се страхува от благовестието за Господа. Затова, че насърчавам ви днес да благовествате и да приемете Христос за ваш личен Спасител. Той бил човек, който ходеше по неправилен път, но Господ го срещна. А това, че ако вие сте хора, които не ходите в добрия път, насърчавам ви, няма време. Нека Господ да ви насърчи, да ви докосне и да изпълни живота ви с благодат и мир. Има ли други неща, с които да ви насърчиш? Заповядай. Правил съм евангелизации, познавам се с брат Павел Игнатов от град София, като главен старейши на Българската Божия църква. Много евангелизации, много говорители, Джон Йостин, всичките пастори, служители, които евангелизираха в град София, се събираме по 3 дена. Носил съм с хора, с автобуси, с влакови, плачехме, бяхме свидетели за Господа, страдахме в зимата, в глад, без пари тръгнахме, братя и сестри, но Бог се грижи за нас.
Бог ни даваше сили да стоим, да бъдем свидетели за Господа. Благодарим Му, както апостол Павел рапира. Пътя извървях, вярата опазих, сега чакаме вириса на живота. Отдавам цялата слава на Господа. Еви на так лечинце, полен ми казват и чеки на тук лечинце. Господ Йова Шама днес прави проверка. Първо Петро, 3 глава, 12 стих. Днес учите се на Господа върху праведните и Него души към тяхната молитва. Молитвата е разговор. Молитвата е освобождава твоето притеснение. Молитвата е свидетелство за Неговия си народ. Разкажи ни други истории. Вярвам, че имаше много по-други истории. Да, благодаря. Благодаря, че Бог срещна нашия квартал, град Ямбол, Новия Иерусалим, който ние се именуваме с това име, защото Бог говори чрез брат Шабан, който имаше видение. Този народ казва, ще се покайват, защото сме бедни, гонени сме заради правдата. И Бог говорише, когато братя, когато ме срещна с брат Шабан, и Бог му проговори заради мен, каза: брат ми, на време дойде, Бог ти казва, избра, ти си каза служител на живия Господ. Ще дойде денът. Каквото говореше Бог чрез моя брат, се сбъднаха писанията. Станах един служител на Господа Исуса Христа. Продължавам, брате, и сестри, минавам през изпитанията, през гонения, но не ме страх от смъртта. Знам, че ние ще преминем от смърт на живот. Отдавам славата на Господа, брате и сестри. Молете се за нашия квартал. Молите се за вашите близки страни, които минават през изпитанията. Защото болести дойдаха, вируса дойде, изпитанията, но Бог каза: не бойте се. Бог е с нас. Благодаря му. Слава на Господа. Уникално е да чуем такива истории. А има ли си моменти с брат Шабан, така наречения? Аз съм чул много за него и много хубави неща. Наричат го бащата на вярата. А има ли си такова време с него, където да ходиш с него и да видиш едно от неговите чудеса? Да. С брат Шабан ходех 20 години. Бях свидетел, като тръгнем от села и градове, и виждах много чудеса. Един брат от Котел, когато беше с такава болест, селото беше в гной лицето му. Има се сири в лицето му. Когато дойде от Котел да се молим в град Ямбол, присъствах там и Бог му говореше на брат Шабан: като го обичаш много, като ревеш с тези сълзи, може ли, каза, да го сърнумиш? Това беше много тежко на братя, почна да се пресълзи. И брат Шабан каза: Господи, дай ми Твоето сърце да го сърна. Бог му даде него си сърце. Славата на Господа отдаваме днескашния ден. Велики нашия Господ Йова Шама. После дойде от горло Александро една сестра, които са чисти духове. Тогава се молехме брат Шабан, брат Никол, брат Генчо, брат Яшар. Много братя бяхме там. Те се молеха 3 часа. Не може да сгони чистия дух. И през нощта 1:30 брат Генчо идва в нас да ме търси. Ще търси, каза, по твоята Библия. Идва 1:30 през нощта, брат Генчо и чука на вратата. Но Бог ме приготви. Бог каза: ще дойде ангел Божия да тръгнеш с него. Дойде брат Генчо, извика на вратата, каза: готов съм, брат ми. И чудех тази сестра, още имаше борба с тя. Тя се съблече гола, почна да се къса дрехите. Никой не може да го спре. Като вязах още тя, като ме погледна, като тръгна върху мене отгоре, казах: във името на Господа Христа ви запрещ там болезни духове. И го смъмрех и падна нечистия дух. Амин. И като чаках, и Святия Дух ми каза: събуди я. И чудеха и казах: сестра, във името на Бога стани. Тя като се събудя, като видя, че тя гола, и каза: аз съм гола, какво правя тук? Погледна брат Шабан: брат Шабане, брат Нико, брат Динко, брат Генко. Тя почна нечек така да с хората да се занимава, защото дойде на съзнание. Благодарим на Господа на чудесата. Продължава нашия Господ да изсерява, да освобождава,
да възстановява. Явно си има много такива моменти. Разкажи ни за тях. Ако има още други неща, други свидетелства. Други свидетелства, истории, благодаря. И отидехме във Варна. Във Варна там ги носеха с колички. Бяха вързани. Бяха в страшни болки. Хората идваха и няколко братя, които бяха с мене и се страхува и се криеха отзад мене. Викам, не бойте се, викам, молите се, викам, във името на Господа, Бог е с нас. Като се помолихме на тези болни и Бог изгонваше нечисти духове чрез брат Стефан, пътуващата Библия, Йова Шама, който Господ Бог ми благослови и ми даде тази дарба. Не се страхувам от благовестието на Господа Исуса Христа. Призян съм, гонен съм заради правдата. Братя и сестри, умолявам ви от Божия страна. Римини 16 глава, 17 стих. Да забележите тези, които причиняват раздорите, съблазите, противното на учението на Господа Исуса Христа. Отстранявайте се от тези човеци. Даже не ги поздравлявайте. Даже не се молите за тях. Който ги поздравлява и кой се моли за тях, става участник в тяхните зли дела. Слава на Господа, уникално е да чуем истории от времето. Така, брати и сестри, благодарим ви, че сте с нас и че ни подкрепяте. Вярвам, че от днес нататък ще видим повече епизоди от Християнска среща. Ние ще поканим и други гости. Затова, че ако някой от вас има свидетелства, може да ни пише налично. Вие знаете как се пишем в Facebook. Казвам се Юлиан Рашев, там може да ми пишете. Затова, че благодарим ви. Това всичко беше от нас за тази вечер. Бъдете в очакване. Амин.